Здравейте, клипоманяци, аз съм Руслан Драгоманов и днес се завръщаме с една много така желана поредица от вас и от мен, защото съм си измислил сам. Това е именно пак Opening Challenge. Какво представлява? Има 5, 6, 7, 8, 9 или 10 или колкото тура е гол пакове си искаме и се разберем с дадения ютубър, с който снимам това нещо. Днес сме с Бошко, но ви казвам принципно как стоят нещата. И човек, който пак не е по-скъп играч, не по-скъп играч, по-хай рейтнат играч, печели, човек, който логично губи, трябва да загуби нещо, именно за това QuickSell играч, предварително преди видеото се разбираме с даден ютубър, дали ще е панел играч, дали ще е над 8-5, дали ще е локаут играч и така нататък. Да, отдолу може да пишете с какви, кои други ютубъри искате да снимаме такова нещо и да питам, може да дарим 150 лайка за завръщането на тази поредица и в FIFA 19, пак казвам, моя идеята, то не пе, че вие да използвате, нали, няма да се сърди, ако сложите някакъв кредит в описание, но това е без значение. Почвам, като казах за описание, отдолу в описанието ще намерите канала на Бошко, заедно с личен ми Facebook и още някой друг линк, абонирайте се за Бошко, отидете във Facebook. Последвайте ме, пратете ми покана за приятелство, харесайте снимки, ако искате, семията, общо взето. Да, пичове, аз викам да спра да ви губя времето и директно да започваме за това видео. Абонирайте се, харесайте камбанката, ако не сте цъкнали, да. Здравейте, клипоманяци, аз съм Руслан Драгоманов, с мен днес е... Чакай, аз забравя да се мен е Бошко, линк към канала ще намерите долу в описанието, където ще видите, предполагам, същото видео, само че с неговите пакове. Ако някой се чуди какво ще правим и не сте ме гледали миналата година или сте от новите абонати, ние ще направим един пак opening challenge, да, така го измислих. Една идея, която е напълно абсурдна, правим to rare gold players пакове, направили сме 6 и човек, който пак е най-добрият играч от тези пакове, печели, губещия QuickSell-ва 8-5 плюс играч. Да. Или 8-4, ако нямаме, защото не знам да е 8-5. Така, аз предлагам да започваме. Почваме. Ай, с първи пак ли? С първи. Аре, 3, 2, 1, 2, 1. Бам! Давай! Аре, дай ми някакво панелче, нещо хубаво. Аз да видя. Искам поне тук един-два панела, нищо повече. Оф, аз не започвам с панел също. Ело, вече си 7-9 човек. 7-8 Карлос Тевес. Да, Карлос Тевес звучи доста по-класно от ловеци. И плата е хард. А на мен е пицини, както и да се чете пич. Пицини. Пицата бе, брат, пицата. Айде, отварям втори пак, нека видим. Бам! Давай, отварям го вече. Бам. Айде, дай ми едно локаутче. Айде, ни локаут, просто ще подивя, ако има. Вчера пак е 4 локаута, ако днес пак, но не знам. Оф, пак има бордове. Така, Бразилия, стига, Right Wing. Знаеш, какво пакнах? Кво? Рашфорд! Браво, бе! Аз пакнах Малкъм. Мислиш, че е Уилям 84, но Малкъм 83 пак не е лош. Рашфорд е 20 000, 25. Аз го имам първи акаунт. Давай. Бам! Аре, дай му. Нещо добро. Аре, ди локаут. Няма локаут. И аз нямам локаут. Аре, поне панел, че ми дай. Пак бордове! Два бордове! Пак нямам панел. Ей, това ти е играта. Това е... Купари 85! Ихо! Ме ми даря върсалко 8-1. Ей, това не е лош. Мен не ми върви обаче, аре един панел, бе. А, Купари. Чакай друг. И някакъв ханин. И дай... Бам. Аре, тай ми дай. Локаут да видя, локаут. Аре, бе. Няма. Поне панел ми дай, поне панел. Айде панел, бе. При мен е панел. Харватец. Сентрумит! Челси! Не! Защо Челси? Марега, викам, че е най-главна, но той е белгиец бил. Оф, защо не ми даде Барселона? Йо, два панела в един пак. Ковачич и Адан. Окей. Аз съм Марег пак. Мога панема си някой. 3, 2, 1, бам! Аз го отворим вече. Можем правим след това. Аре. Добре, да видим. Аз нямам бордове. Аз нямам бордове. Жуакуел 82! 7-7 Пауис или какъвто и да е той. Какво става? О, не, даже дубликейтс. Да се самоубиеш или какво? Смисъл такъв? Той е даже QuickSell смисъл, защото го имам дубликейт. Оре, последен пак. Добре, айде. 3, 2, 1, бам. Аре, надеждата да не загубя. Локаут! Стига, бе! Не, шегул се. Аз пак нямам панел. Аре, стига, бе! О, чакай, виждам французи страйкъри и си представя много неща.
И то ми дава гамейл. Зелиски ми даде, зелиски ми даде. О, като викаш лоукаут и аз си изкарах ангелите. Бичове, последен пак, последен шанс, надежда за мен да, всичко да го зависи обърна. Сега. Да, всичко или нещо. Айде да отварям. 3, 2, 1, бам! Наси, ако... лоукаут. А, бали, макефо, айде лоукаут. И... не, не, панел, край, край, я край! Скапан топрак 8-2, защо? Що ли си 8-6? Да беше играл малко ще повече в тази Турция. Да беше играл... да, ако ще още един да направим. Ако си на вид? Аз съм на вид, още един дай. О, окей. Аз няма проблем. Това ще стане хубаво видео. 2, 1, бам! Ано, локалко, локалко, локалко. Лес, тварям си очите. Не гледам. И аз. 3. И 2, 1. О, при мен е някакъв 7-6. Не мога да му кажа дали страната. Страната ли? Страната, човек, това, това коя? Това е United Arab Emirates. Ех, мале. Обидение е, виж, шлям. Изкарвам. Фалкао, Филипе Луиш и Един Джеко. Да, което... казвай от... Извинь, намесли го за 1 до 3. Окей, само да не Филипе Луиш, че 20 000 човек и ми е титуляр. Добре, нека видим. Значи, аз ще говоря сега на камерата. Значи, този е 1, този е 2, този е 3. Сега, кажи число от 1 до 3. 2. Фалкао, човек! Нек позна, Уиш е било 3, Уиш е било 3. Да. Знаех си, знаех си. Ай, Фалкао струва 8K, бе, пфу. А Джеко колко струва? Джеко, Джеко, е, Джеко е 6500. Окей, Фалкао, довиждане, чао 8000. Бай, бай. Туф, куик се елнац. О, боли, да губя на моето предизвикателство. Чове, отдолу пишете с кои други ютубери искате да правят такова нещо и дали искате отново с Бошко да снимате такова нещо, ако той се навие естествено. Но я... Тада, пичове, пишете отдолу дали искате още такива неща. Аз мисля да го продължа цялата година да бутам такива неща с различни ютубери, с еднакви ютубери, с така нататък и с не ютубери и да. А, бе, дори да си ютубери. Да, важното е да го има в ютуб. И пичове, надявам се това видео да ви е харесало, ако е така, може да дайте палец нагоре. Отдолу в описанието ще намерите линк към канала на Бошко и видеото му, където може да отидете и да му правите абсолютно пълния сапорт, да се абонирате естествено. Оставите му палци нагоре, позитивни коментари и така нататък. То не пречи и при мен да ударите един палец нагоре. И естествено да коментирате отдолу дали искате още такива неща и с кого искате такива неща. Да, надявам се да ви е харесало, ако е така, палци нагоре и както казвам, аз живи здрави и до следващия път.